Готови ли сте за пълно унищожение на наднорменото тегло? Готови ли сте да кажете с Богом на мазнините, целулита и отпуснатите мускули? Представяме ви Dragonfly, първата в света безжична система за електромускулна стимулация на всички мускулни групи с дистанционно управление. Можете да въздействате локално върху всяка зона на вашето тяло за оформяне на фигурата и изгаряне на мазнините. Системата Dragonfly позволява третиране не на една или две, а на цели 4 мускулни групи едновременно. Създадени по иновативна софт-гел технология, Dragonfly подложките са ултраудобни. Прилепят се стабилно към кожата и се отстраняват лесно. С интелигентната система за дистанционно управление на Dragonfly можете да нагласите 4 импулсни генератора на различни режими и интензивност. Така за минимум време постигате максимална ефективност. Седалището, задната и вътрешната част на бедрата, талията и отпуснатите подмишници, Dragonfly въздейства ефикасно върху най-проблемните зони на тялото. Само след 3 дни вече можете да откриете забележим резултат. Вижте го с очите си и го почувствайте с тялото си. Откакто го открих, поддържам тялото си в перфектна форма, а отделям за това 2 пъти по-малко време. След като родих, отслабването се превърна в проблем, но с Dragonfly го реших лесно. Кажете с Богом на отпуснатите тлъстини и целулита. Ако поръчате Dragonfly сега, вашият комплект включва 4 контактни подложки, направени от фин термопласт, 4 импулсни генератора, 6 програми и 10 нива на интензивност за многоцелево въздействие, както и 4 канално дистанционно управление. Получавате и бонус – 5 батерии плюс компактна чантичка за съхранение. Преоткрийте красотата на вашето тяло.